Истинската инвестиция е във вас самите, не в дипломата ви. Това е просто хартия. Системата е програмирана да ви ограничава, не да ви издига. Но ти си на 18 години и имаш мечта, визия, план, но никой няма да ти помогне да построиш тази мечта. И ти говоря като човек със студентски кредит в чужбина. Минал по този път. Многократно. Преди години, когато исках кредит от банка, за да започна собствен бизнес, имах ясен бизнес и финансов план, структура за 5 години напред. И знаеш какво казах? И смяха ми се, казаха ми твърдо не. Но когато кандидатствах за университетски заем, 15 000 евро на година, отговорът им дори не чакаше. Казаха да веднага. Искат да учиш нещо, което дори не обичаш. Да взимаш кредит, който ще изплащаш с години. А ти си способен. Идеите са реални. Не чакай позволение, построй собствената си система. Парите, те не са били в никога проблемът. Страхът е проблема. Превърни мечтата си в мисия и започни днес, следващия.